Скъпи приятели, днес ще ви покажа как се сади оранжерия, домат в оранжерия. Ето това е насадено вече, вързано. Ето го тук сезала. Сезала е вътре в дупката, сега ще ви покажа как. Тук се лови с тия клипсове. И тук се връзва горе за конструкцията. Ето, сега ще ви покажа как се прави. Ето и дупката да видите сега. Тук предварително сме си размерили на 40 см разстоянието е едно от друго и 40 см до края. И между редовете от 70-80 см. Ето сега тук се вади ето свърдълчето с винтоверчето. Тук сме намокрили почвата. И предварително. И сега в дупката се завира, ето така сезала. Така се завира сезала. И отгоре се сади вече, вътре в дупката се слага домат. Ето го, домата се изважда от коричката. Ето. И тук са мушка. Притиска се. И сега вече, ето сезала, не мога да се измъкне и се връзва, ето тук. И така продължаваме напред. И така продължаваме до края. И така се сади оранжерия. След това като се насади, ето тук пак се връщаме обратно. На всеки един стрък се полива най-малко с 1 литър вода да се затегне и поливане чак след една седмица, за да може кореновата система да направи по-голем корен и корените да влизат надълбоко. И това е всичко общо взето. Това е за днес, скъпи приятели. Ще се видим в следващото видео.